Hajde! Opi kao, trča! Hajde! Hajde, dam! Opu mrnja! Hajde, Juli! Daj, bez tije! Avej! Si govorite li dva od tebe? On će pomprat. Dobre, dej. Ajde, do konata, Juli! Pomprat. Ajde, ti su... Dobre. Ajde, otvara me! Оп, као я! Ай, ти си седно. Какъв съм дал тази? Абе, дари не! Взимай, фърне! Айде, дари! Кунчи, ей! Ай, кунчи, три са! Юли! Айде! Айде, дай! Айде, сега! Кунчев, кой е бил? Ай, куче! Дари не! Айде бе! Дари! Тъпши, не остави. Български, моля да говорите двама. Единия до негова, не ми стоя 3 метра от негова. Айде, готови! Давайте, Тико! Давайте, се смените! Предпредавайте се!
Не, гледай човека. Кава без ръце, бе! Айде, Кунче! Кунче! Не мога ти изпреварва, бе! Той е зад тебе две крачки! Айде, бе, айде, те го! Тръгвай! Айде, бе! Айде, сам си. Добре, това. Айде, сам влез на вътре. Нико! Айде, Юли Мадия! Вътре, дари не! Първа, Дени! Браво, Дени! Айде, двама сте! Айде, айде! Айде, Дарине!
Айде, дей ни! Айде, дей! Айде, дей! Ale Juli, vi si glasra!